proper story is supposed to start at the beginning. Ain't so simple with this one. Now here's a kid whose whole world got all twisted, leaving him stranded on a rock in the sky. Здравей всички, аз съм Гутка 47 от Врухът ТВ и днес ще ви покажа какво представлява Бастиан. Една мини игричка, която за жалост много хора не знаят. Та, в момента почвам New Game Plus. Започвам New Game Plus, защото въртнах играта на стрима си. И сега ще ви покажа само, надявам се, първите няколко нива, за да може да сваните за какво става дума. Играта има много приятна история, много хубава графика и историята е представена от този много приятен глас, който чухте преди малко. Ще се опитам да ви спомня възможно най-малко от историята. Играта е... Не знам, мисля, че не е бролер. Just lying in the road. Сио Хамър. Любимото ми оръжие в играта. Добре, вече имаме оръжие. Years of work undone in an instant. In the calamity. Calamity. Значи сега ще се опитам да... Не съм също, ще остава същите историята, после ще разкажа малко за какво става дума. That survivor. No, ma'am. It's a gas fella. Gasfeller. From underground. Kid pops him good. Starts to feel his bruises though. Така, както виждате, графиката е много приятно нарисована. Музиката също много добре допълва нивата. Има няколко музички от играта, които много харесвам. между другото, този глас, който чувате, ще коментира почти всяко ваше действие, което е много приятно, тъй като сякаш играете в приказка, бих казал. Много е странно. Но ще го слушате през цялата игра и ще коментира историята, ще коментира действията ви и така нататък. Иначе самата история на играта е, че... Да, той ще ме прекъсва много пъти явно. Got a holder still to spin up the chamber. Да, добре, нека довършим, защото тъй като небецето ме прекъсва постоянно. Аз мъквам, за да мога да чуете историята. Значи, вие сте The Kid, той е работил по стената в града на Селестия. И по едно време се събуждате и виждате, че всичко е... се е превърнало в война, както може би виждате, всичко е унищожено и така нататък. Света се събира под краката ви и се е случило нещо, което се казва Декалямите. Вие не знаете какво е Декалямите, само знаете, че е преебало абсолютно всичко и може би е избил абсолютно всички, защото за жалост. За момента все още не виждате никой жив около вас. Намерите чук, намерите този репитър и продължавате напред, като убивате Гастфелърс и така нататък, други създания. So that fountain looks real inviting. Nope. Sometimes you just need a drink. Имате тоници отгоре, които могат да ви пълнят, също така имате специални скилове, имате меле оръжие, рендж оръжие. Може да сменяте поушените си. Сквортове, между другото имате преди, че уепаните ми са много апгрейднати, затова може да играта да ви изглежда лесна. Тъй като съм на New Game Plus, когато въртнете играта, вие имате правото да започнете нова игра с експириенса и апгрейдите. Сега се ще идвам напредък, защото ще ми е по-лесно да покажа някои от оръжията. Кристал Барет. Намерихме мементо. Тия неща може след това, като стигнете в Бастиана да ги разглеждате. Влезем в този салун. Аз сигурно ви препоръчвам играта, накрая ще имате избор, в смисъл играта да има повече от един край, това ще го спомням. Хубавото нещо е... Хубавото е, че когато вземете едно решение, ще може да почнете играта от момента, преди да вземете каквото и да е решение, така че ще... няма да трябва да върткате играта от самото начало. Това ще тъне. Че имаме щит, с който може да блокваме. But just as he's getting a handle on it, the security takes him for a petty thief. The fucking security! Clang! Shield saves his hide.
Комат ме. Иначе, на по-високите трудности играта е значително трудна, тъй като нещата започват да правят много демидж и ако случайно някъде не успеете да дожнете и нещо голямо, като това, например, би ви взял огромно парче от хелта. А хелта тук не е безкраен. За да би се само единствено от тези тонници, които намерите на земята. Те не са много. It's a bit of a drop. Ronde always wanted his ashes scattered here. Ей, ми убихме Ронде, съжалявам, Ронде, ама. Оръжията имат апгрейди, това забравя да кажа. Може да си направи всякакви комбинации с оръжия, ако случайно наленото миле оръжие не ви харесва, може да си го смени с друго. Е са пляс. He lands on top of a breaker's bow. And it ain't broke. Имам бълък, сега вижте преди малко оръжието не беше супер бързо стрелящо репитър, че сега в момента вече е лък, който се чарджва. И стреля по-бавно. Същата може да блоквате с Shift, както имате и Counter. Имате и каунтър, ако в точно секундата преди да ви ударят, успеете да блокирате, ще рефлектнете удара обратно. Някои от тези мементота се използват за апгрейдване на оръжие, както казахме, не става само с пари. А ето тези малки кристалчета, които събирам, също се използват за апгрейдване на оръжията. Ако успеем да стигнем до бащина през тия 15-20 минути геймплей, ще ви покажа какво представлява бащина и всички се изгради в него. Знам, малко ще ви разваля играта, но честно казвам, той изгради не си чак толкова важен. Ето намерихме първия си скил. Ята-та-та-та-та! Аз съм барбери, но дявол 2. Специалният ви скил се намира тук, може да вземете само по един скил. Той използва блак тоници, които виждате горе в ляво, под хелта ми. Може да имате максимум 3, освен ако не вземете някакъв апгрейд. Тук имаме арсенал и дистилерито, нека покажем само в арсенала. Да, той си го каза сам. Тук може да сменяте скиловете си. Сега нека видим какви скилове имаме. Имаме Dancing Shot, Whirlwind, Trap Snare, Mirror Shield, Sneaky Decoy. Имаме декойове, гранати, мини, малък сквърт, който се появява някъде около вас и... Така да кажем, взима агрото от противниците ви, така че ще бият по него и като цяло само хубави неща. Нека видим... Ей, това нещо. Добре. От тези оръжия имаме Calamity Cannon, който няма да показвам. Имаме Mortar, горелка, карабина, копие, револвери, мускет и така нататък. Също така можете да вземе ли оръжие, ако случайно искате. Нека сменим на револвери всъщност. Нека ги покажем, че много ги обичам. Нека разкараме този любим мой чук за малко армачете. А тука Selected Skill. Явно скилът не работи, освен ако не сме сложили стрелата. Така че тука ще сложим граната. Айде. Конформ. Вече може да колим бая бързичко и същевременно да се зареждаме мечето и да го хвърляме. И може да се раме изключително бързо. Револвери ми харесва, защото му стрелят. Колко по-бързо помпите, толкова по-бързо стрелят. Дистилери. Тъй като съм 6 лева, мога да имам няколко тоника в себе си, специални тоници. Нека разгледаме какво става тук. Имаме какво е това. Скорт Сайдър, това ще ми даде 10 максимум хелт, това ще ми даде 10% критикал ченс, но работи само когато съм напълнен хелт. Това ми дава стрей фрагмент, така че ще го сложим. Събираме повече точки от тези за апгрейдите. Два хелт тоника повече и хелт тоника си хелт повече. Това е, имам още един шанс да продължа, ако случайно умра. По принцип имате само един шанс, сега ще имам два най-вероятно, ако го сложа.
Това е по-малко демидж, ако паднем от нивото. 33% speed, ако случайно дефендваме, нали, по-бързо ходим с щита. Два блактоника, това е хубаво. Lifeline. Ако случайно някаква атака ви ще ви убие, реално седно доджвате. 10% critical hit chance и 10% по-малко хилт. 25% демидж, но ако умрем не можем да продължим, нека го сложим. Маха ни един шанс. Може да контрираме с друг тоник. Но смятам, че това ще е тъпо. Всъщност, защо да е тъпо? Ни така ли, че няма какво друго да сложим? Айде, това ще сложим. Lifeline. Окей, сега вече имаме тоници. Сега вече сме здрави. И нека продължим. Champagne. Да се взема още един тоник, само може да колим изключително бързо, въпреки това прави изключително малко демидж. Сравнение с чука, тия неща не са апгрейдвани въобще. Тъжка, нека си спаваме гранатите. Всъщност какво има тук? Какво има тук? Once taught the kid good manners, he never used them though. Ха! О-о. То се контра е умрял от рефлекта. Супер! An old ferry barge sends the kid on his way. Один на ферри барджа. Силно ви препоръчвам тази игричка. Ако обичате игри с приятна графика и както виждате геймплея, сме може да прочитате дали геймплея ви харесва. Ако искате, можете да се направите играта по-трудна. Не съм ви показал как, но и сега се надявам да стигна до бащина. Да покажа какво има там. В момента вкарвам малко дот демидж с тези мечетата. Музичката е много приятна на повечето нива. Отказах последното нива е много... Студенти нива имат една от едните музики. Тя копалите са малко досадни. Който би трябва да се пада. Много дълго изпарих. Опа. Опа. Мани! Сега вече имаме повече тоници и от двата вида, тъй като си взех апгрейдите, така да кажа. Айде, взимаме кора! И града почва да се взривява, защото взехме кора. Коровете ни трябва всъщност за поправяне на бащина, а бащина е... нещо, което всички са разбрали да отидат там. Ако... всичко се скапа. It just keeps running. Somersaulting like crazy. Somersaulting like crazy. Ето говорих за коментирането, което много харесва. Skyway! Whoop! Играта е върнах на стрим. Всички видяха двата края. Много ми хареса играта. Накрая много, така да го кажа. Приятен край. Не знам, не искам да ви го спомня, не искам да кажа какво става. Искам сами да играете играта, да разберете какво става. Hello, Stranger! Сега можем да поговорим. Всеки път, когато може да говорите с него или с някой друго NPC в бащина, може да му дадете някои от нещата, които сте намерили, нали, тези мементота, които намерих. И той ще ви даде някаква информация за тях. Например, нека видим City Crest. There's a bit of the bastion's power in that crest. Enough to point the way to the cores. Добре, това е креста. All I tell him is to set that core is on the monument there. Then watch. Окей, добре, разбирам. I try to let the kid down gently. This is the bastion, all right. Except no one else showed up. Това е бащина, никой друг не се е появил тук след калямето, което, нали, идеята е бащина да е мястото, където всички могат да отидат, ако, нали, града се скапи. Това е най-високата точка в Селестия. И никой друг не е дошъл, ние сме явно единствените оцелели. Поне аз не виждам никой друг, който е дошъл тук. Нека сложим кора тук.
Дете, ще трябва да съберем всички корове, за да заредим бащина и той може да поправи всичко. Бащина е създаден с идеята да спаси хората при някаква огромна катастрофа, която явно е била каламетито. И сега, когато получите един шарт и го сложите тук, може да построите нещо. Сега при мен всички са отключени, при вас няма да е така, но нека кажем, може да построим фордж, в който да се обгледаме оръжията, дистилерия, в която да се слагаме тониците, която видяхте по-рано, мемориал, в който да взимате някакви ачивменти, които ви дават бонус точки за апгрейди, шрайн, в който да избирате различни богове, които реално дават бонуси на противниците ви, но ви давате бонуси на вас, които са бонус левел и бонус от тези малки шардове, или как се казват горе в дясно, които се намираха. Така че ако искате играта да ви е по-трудна, може да нащакате всичко в шрайна, играта да стане мега трудна и ви давайте поне бонус, експириенс и точки. Това е хубаво, нали? Въпреки че някои от нещата на по-висока трудност, ако пуснете повече от 3-4 неща, играта става много трудна. В смисъл, много ще бъдете наказвани, ако мислите един доч или един блок и така нататък. Арсенал ви позволява да смените оръжията, така че той е значително важен, предпочвам да го направите по-рано. Lost and Found е нещо като магазин. Сега, тъй като аз съм добър човек, ще сложа един Forge. За да видите апгрейдите на оръжията. Добре, влизаме в Forge. Вече тук виждате от кои материали, колко имате и какво може да апгрейдите с тях. Може да апгрейдим лъка, може да апгрейдим мускета, може да апгрейдим чука. Нека видим имаме ли. Така, Select Upgrade. Така, нека ви покажа само... Няма да ви показвам последния апгрейд, искате ли? Няма да ви покажа последния апгрейд. Значи този апгрейд иска 1500. Ще покажа само първите апгрейди. Имате няколко избора. В смисъл, когато апгрейдните чука на първи лево, например, имате два избора. 50% damage или 10% critical chance. Така си избирате. Може да си изберете и Uppercut Chaos Knockback или New Ability Focus Attack, която нали няма да обяснявам. Сега последния апгрейд няма да ви показвам кое. Ще трябва да въртнете играта няколко хиляди пъти, за да разберете какво прави. Може да бъдете си абсолютно всички оръжия. Something wrong. Се казва този апгрейд. Something burned. Something foul. Something fancy за мускета. Нека към кой има мускета. Така, 3% speed dual aiming, bullet cost knockback. Няма значение какво жигне. Така. Aiming speed, 35% damage. 35% damage. По-друго мога да покажем копията, ако съм апгрейд. Faster throw reload, 10% critical hit chance, така нататък може да ги разглеждате, тя долу са locked. Да, може да си апгрейдите оръжията, аз лично си избрах две любими оръжия и казах с тях до края на играта, те не са толкова важни. Извинявам се за това. В смисъл, играта не ви задължава да играете с едно определено оръжие. Въпреки че на някои нива има... някои нива е по-добре да имате едно определено оръжие. Например, вместо мускети е хубаво да имате мортар и така нататък. Така, нека кажем, че сте стигнали до тук, вече можете да изберете нива. Това е първото ниво, до което стигате. Инфо. Така може да имате инфо за нивото, може да литнете тук или да отидете ето тук, Breaker Barracks. Значи Breaker Barracks е, както виждате, икона на едно от оръжията ни. Нека чуем какво ще кажат за него. The Breaker Barracks. Many straight shooters learn their way here. Значи сега ще ви кажа каква е идеята. Това са нива, които ви продължават, нали, минавате като история. Това са чалендж нива за оръжията, където вие можете да взимате някакви апгрейди, така да го кажем. Нека влезем тук. Това ще е последното нещо, което ще ви покажа, защото не искам да ви спомням нивата. Купете си или свалите играта, преди време беше $1 в Steam. И играта струваше реално... Играта струваше колко е това, колкото една фанта, в смисъл лефи 40. Добре, clear out targets на few shots. Аз не съм много добър по сметки, но нека пром да направя така. Нека станем тука.
Ще е много тъпо, ако не оцеля. Оцелих само 3 за жалост. Трябва да взривим възможно най-много от тези неща с най-малко изстрела. О май гад, това въобще не го видях. Аз съм тъпо копър. Уу, минахме всичко наведнъж. Найс. Claim your prize before you go. Окей. Първа награда. Shots fired 5. Имаме upgrade, something string upgrade за лъка и something fancy upgrade за нещо друго. И имаме breaker volley. What the fuck is this? Това е специален скил. За жалост не мога да го пусна. Това е хубаво. Това не знаеш, че е скил. Това е, значи може да отключите скил. Може имате и ресет, ако са пресакате. За първ път взимам скила от това ниво. Това е хубаво. Аз съм щастлив. Аз съм щастлив човек, че взех този скил. Сега вече поне знам, че това са скила. Не мога повярваш, нали? Ма ние сме прота, бе. Ние сме прота, ние за това ги минаваме. Stranger. Това е бащен, не искам да ви показвам повече, гледах за 20 минути да ви кажа възможно най-много за играта, затова ви показах само първите нива. За да не спойлвам историята, защото играта много зависи от историята, в смисъл като геймплей не е нещо велико и така нататък, нали забавна е за игране, но историята ви кара да продължавате напред да се чуете защо той направи това, защо еди кой си учили, еди къде си и така нататък. Също така накрая, много внимавайте в избора си на край. Накрая много внимавайте в избора си накрая, това звучи тъпо, но е така. Трябва да внимавате какво избирате да направите последното ниво. Хубавото е, че винаги може да преиграете последното ниво, което не е чак толкова дълго и да видите всички краища. И да нямате никакви проблеми. Няма да смисъл да играете цялата игра от начало, за да видите и двата различни края. Не, всъщност не са два, май са повече. Аз знам само за два. Съжалявам, че казах това. Да, благодаря, че гледахте, това беше всичко от мен. И моля, оставете коментар какво мислите за играта. Според мен играта е много хубава, макар и графиката нали, да не е нещо специално. Играта все пак е инди игра. Мега ефтина е, имаше в много бъндали. В момента не знам колко струва в Steam, може да я погледнете. Но ако случайно някъде някога я пусна пак по-добър, че очаквайте аз да пусна в Facebook, в Twitter или в сайта ни и така нататък да може да се купите. Но играта се струва пърти. Това беше всичко от мен, благодаря, че гледахте и бай-бай!